Здравейте, приятели! Ето, че наближава уикенда, но сега е петък. Алмерия посреща Алавес в двубой, в който домакините продължават да търсят своята първа победа от началото на сезона. 21 поредни мача. Мисля си, че са 6 хикса и 15 загуби. Алмерия е закотвен здраво на дъното. Не знам защо. Точно сега си мисля, че може да я постигна срещу намиращия се в добра форма Алавес, който има равен и две поредни победи в последните три мача, което позволи на отбора да, така, да поеме глътка въздух, и то никак не малка. Аз обаче ще играя едно хикси по 3,5 гола. Нещото, което ми направи впечатление, отново е леко неприятното поведение на букмейкерите, защото те считат домакините от Алмерия за фаворити, а честно казано, нали, бихте се съгласили, че няма как да си фаворит след 21 поредни мача без победа и да си фаворит срещу който иде отбор. Но явно момента назрява и букмекерите усещат, че Алмерия скоро ще си постигне победата. Двубой от италианската серия, петъчния матч Калери срещу Торино. В предишното си домакинство Калери се представи добре, победи Болония, но след това през уикенда отстъпи от Фрозиноне с 1-3. Торино е един от стабилните отбори, който редува победи и загуби, но в последните си 5 мача допусна само едно поражение, повечко хиксове, поражението дойде от Фиорентина. Доста стабилен, доста непредвидим отбор е Торино. Тук ще играе овър на 2,5 гола. По принцип този овър веднага си го запрюх, защото коефициентът е около 2,40. Имайте предвид, че такова аз не изпускам, защото ако играем този овър и хванем, наистина си струва да се рискува за 2,40. А пък нищо не губим реално. Разбира се, може да загубим матча, но пак ви казвам, защо да не излезе каквото иска да правят като резултат. Овъра тук е много висок. Успех! Петък в Бундеслигата Айнтрахт Франкфурт приема Майнц. Тази единица е едно от нещата, които поглеждайки тиража за петък, веднага избрах да играя. Честно казано, не съм убеден, че матчът ще излезе на 100%. Знаете, винаги съм твърдял, няма сигурни матчове. Който ви казва, че на 100% е сигурен в матч, значи ви лъже. Знам ли аз как ще свършат Айнтрахт и Майнц? Нито съм в отбора, нито в съблекалнията, пък и дори и да си, нали, това, че някой ти казва, че ще свърши единица Айнтрахт и Майнц, как може да го гарантираме? Освен ако мача не е уреден, разбира се, за което бихме разбрали след години, ако гръмне някой скандал с уредени мачове. Но така или иначе, Айнтрахт е едно от мен, така го усещам. Айнтрахт се издъни при гостуването на Дармщат през уикенда, но Айнтрахт поне на хартия, а и с представянето си, е много по-добрия отбор от Майнц, затова очаквам едно. Правата колонка за днес за петък е готова с 4 двубоя. Започвам. Неа Саламина срещу Апоел, двойка в Кипър. Апоел загуби предишното си гостуване и сега се надявам да не го повтори срещу посредствен отбор на Неа Саламина, защото Апоел загуби от също слаб отбор от средата на класирането, а е лидер и фаворит за титлата. Кайзерслаутерн Шалке, едно хикс, докъде го докараха тези два славни, би ги нарекал, огромни клуба в Германия в близкото минало. Те са на ръба да изпаднат не от Бундеслигата, а от втора Бундеслига, приятели. Те са на две от последните 4-5 места в класирането на втора Бундеслига. Едно хикс за лаутерите. Ейбар срещу Мирандес, едно в секунда. Четвъртия секунда Ейбар приема 14-я Мирандес, който обаче има само една загуба за 13 мача. Мирандес явно е костели форех. Но Ейбар атакува и директна промоция в Ла Лига, така че едно. И Нион срещу Шафхаузен, единица във втора швейцарска дивизия. Така че успех! Довиждане!